Преди време постигнахме резултат с един човек, който беше над 40 годишна възраст. Почти резултатите бяха към 50 кг. Той беше правил много опити да сваля, отново качваше килограми. Това се получава при абсолютно всички хора, които ежедневието им е по-стресиращо, нямат възможност веднага да влязат в някакъв график или просто са хора, които са по-социални и обичат от време на време наистина да прекаляват и като го правят, прекаляват доста. Той беше отново започнал да прави опити за промяна. Този път с фитнес обаче, преди да дойде при мен, но установи, че му е много трудно с фитнеса, защото не стига, че е тежък, ами като вдига тежест и допълнително му прецаква коленете, ставите и въобще не се чувстваше добре. Всъщност това, което постигнахме с него, започнахме изцяло с хранене. Най-големия му проблем беше дали ще може да пие ракийката вечерта. Всъщност, след като не я забраних и той постигна тези резултати, всичко беше много лесно. Ако и ти се интересуваш, пиши